провал и на третия опит. Парламента да си избере председател. Какво следва? И още скандал на първия ред. Господин Петков, господин Пеевски, моля ви за внимание. Какво си казват Кирил Петков и Делян Пеевски? Нови взаимни покани за преговори за управление. ГЕРБ, СДС и ППДБ си поставиха условия, за да седнат на една маса. Три формации сезираха Конституционния съд. Искат отмяна на списъка от потенциални служебни премиери, наричан от президента «Домова книга». Фрапираща измама за над 100 000 лева. Как аломафията убеди възрастна жена да продаде апартамента си в София и да отнесе парите чак в Румъния. За първи път от над две години насам германският канцлер Шолц в телефонен разговор с руския президент Путин. След 63 години на сцената Силви Вартан приключва кариерата си. Награждават я в българското посолство в Париж. Добър вечер. Здравейте в петък. Рекордите от предишните три парламента са на път да бъдат подобрени от 51-то Народно събрание. Днес се провали и третият опит на депутатите да излъчат пръв сред равни. Пленарният звънец даде старт на процедурата точно в 11, само за да стане ясно, че ще има и четвърти опит следващата сряда. Така първото заседание на новия парламент гарантирано ще продължи поне 10 дни. И докато това изглежда не изненада никого, други ситуации привлякоха вниманието. На първия ред се разрази сериозен скандал между Кирил Петков и Делян Пеевски. А в кулоарите се заговори за среща между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България. Михайла Карабельова и Мартин Керефейски следят новините от парламента. Започваме с Михайла. Добър вечер. Пореден провал при избор на председател и скандал в пленарната зала. Така накратко може да се обобщи третия опит за продължаване на първото заседание на 51-ят парламент. И този път нито една от номинациите за председател не събра необходимата подкрепа. И така за пореден път първото заседание остана без край. Четвъртият опит ще е след още 5 дни. А началото на днешното заседание беше белязано от остър словесен сблъсък пред цялата пленарна зала между Делян Пеевски и Кирил Петков. Третият опит започна с скандал. От първия ред в словесен сблъсък влязоха Делян Пеевски и Кирил Петков. Първото заседание. Господин Петков, господин Пеевски. След като страстите утихнаха, сценарият с изборът на председател се повтори. За трети път номинациите бяха същите. На госпожа Рая Назарян. Доцент Наталия Киселова. Господин Андрей Цеков. Адвокат Петър Петров. Изненадата дойде от Има такъв народ, които предложиха компромисен вариант. Силви Кирилов да поеме поста временно. Но в момента сме в ситуацията, в която просто висиме като жалки хорица в една зала, карат се помежду си, хората отвънка ни псуват абсолютно основателно всичките. Сега официално ще предложа доцент Силви Кирилов и се обръщам към вас с глагол, който в тази зала май не съм използвал. Моля ви да проявите здрав разум. Последва гласуване и отново балотаж. Никой не събра необходимото мнозинство и след кратка почивка, първото заседание отново остана на пауза. Следващото заседание на 51-я парламент в сряда 11 часа. Веднага след това разговорите се пренесоха в кулоарите. Оттам размяната на реплики между Кирил Петков и Делян Пеевски продължи. Аз това, което му казах, е, че е купил 200 000 гласа. Това е оценката, която аз оценявам. Всъщност в тази словесна демонстрация аз исках да покажа на българите, че няма нищо страшно. Този човек блафира, той се прави насилен. Неговата сила идва от това, че очаква другите да го е страх от него. Не е страшен. Кирил Петков или Кики, обули като му се казва истината, как ми е разказвал
как Рашков го държи. И затова съм го питал, защо този мракобесен комунист не го махнеш от ПП. Не мога, защото ме държи за ТОП. Айде да не казваме всичко, да не бъдем нецензурни, защото има запис от моя кабинет като премиер, как аз наредих ареста на Бойко Борисов. За новините на Нова, Михайла Карабельова. След всичко случило се в последните дни, очакването е развръзка на избора за председател да има едва при постигнато съгласие за мнозинство за правителство. В кулоарите Бойко Борисов призова за експертен разговор с Продължаваме промяната Демократична България, а покана към тях е обсъдена още вчера. Ще открият ли първият и вторият формула за редовен кабинет? Темата проследи Мартин Кирефейски. Мартине. Добър вечер. ГЕРБ поискаха да обсъдят с Продължаваме промяната Демократична България законово допустими ли са исканията на коалицията, записани в декларацията им за санитарен кордон срещу Делян Пеевски. Вторите в парламента обаче контрираха, нужно е политическо решение за съвместна работа, преди да обсъдят декларацията в детайли. Така все пак не стана ясно дали първите и вторите ще седнат на масата за преговори. Междувременно Възраждане, които са изолирани и от двете политически сили, обявиха, че канят на среща останалите политически сили в 51-я парламент. Парламентарният ден започна с надежда за консенсус между политическите сили. Вчера госпожа Назарян се обади на Надежда Йорданова с предложение четирима души от нас, четирима от тях, юридическите ни екипи, да се срещнат, да разговарят по законодателството, защото основните искания, които бяха направени, аз им ги подписах. И потвърди позицията си. Възраждане, ДПС Ново начало и Алианса за права и свободи остават извън преговорите на ГЕРБ. Не искам да работя с което и да е ДПС. Продължаваме промяната. Демократична България запазиха позицията си. Санитарен кордон преди преговори. Условието към ГЕРБ е непроменено. ГЕРБ трябва да кажат, че абсолютно Ново начало е нелегитимно избрана. Санитарния кордон около Пеевски да остане. Не можем цялата държава да стане заложник на това отношение. И настояха първо да говорят лидерите, а след това и експертите. Вчера действително проведох разговор с госпожа Рая Назарян по нейна инициатива. И в този разговор заявих нашата позиция, че преди да говорят експертите, първо трябва да има политическо решение на лидерско ниво. Чух от устата на господин Борисов, че той се е съгласил със санитарния кордон. Така че, ако това е вярно, аз не виждам никаква пречка от тяхна страна да има лидерска среща. Междувременно стана ясно, че Възраждане канят на преговори следващата седмица всички партии без ГЕРБ, ДПС Ново начало и Алианса за права и свободи. А най-малките в парламента прогнозираха друго мнозинство. Готви се нова сглобка, това е ясно за всички. ГЕРБ и Продължаваме промяната започват ухажването с така наречените контактни експертни групи. И докато останалите формации в парламента чертаяха своите червени линии около личността му, самият Пеевски продължи задочния си диалог с президента Румен Радев, който вчера определи поведението му като, цитирам, наглост на стероиди. Разбирам на тази възраст, че употребява някои неща. Аз нямам нужда, визирам мистър Кеш, който доведе до тук България със своята вдигната ръка и той роди тази в кавички промяна, която се видяхме, че е пълна подмяна. България никога не е била в по-тежко състояние. За новините на Нова, Мартин Кирефейски. И нови жалби към Конституционния съд. БСП, Обединена левица и Възраждане заедно са събрали 55 подписа с искане за отмяна на две от последните поправки в Конституцията. Едната е за член 65. Член 65 позволява на лица с двойно гражданство да се кандидатират за народни представители. И двете политически сили атакуват и поправката в член 99. Тя ограничава избора на президента при назначаването на служебен премиер до така наречената домова книга. Жалба срещу същите текстове в Конституцията, но с други мотиви внасят и от Има такъв народ, отново с подкрепата на партия Възраждане. Преценихме, че е настъпил момента да поискаме съда да се произнесе отново по отношение на това дали трябва да бъде ограничено по този начин правомощието. Така предлагаме Конституционния съд да обяви за противоконституционна онази част от конституционната разпоредба, която предвижда измежду кои избира държавния глава. Вносителите на промените в Конституция по отношение на домовата книга, от която се избира служебен
министър-председател, публично се отказаха от те, но за съжаление не пожелаха да изтеглят, образно казано, да оспорят самите техни конституционни промени, нито пък се отказаха от конституционните съдии, които отново същите три парламентарни групи ГЕРБ, ДПС и ППДБ се избраха. В същото време нов протест на привърженици на ДПС ново начало до сградата на парламента. Симпатизанти на формацията на Делян Пеевски от Белица, Якоруда и Гърмен се събраха с искане, цитирам, Кирил Петков да слезе и да ги види. По думите им, те отново се почувствали обидени от изявление на съпредседателя на Продължаваме промяната, в което той отново определил гласовете за ново начало за нелегитимни. Затова дошли до София. След края на протеста, част от протестиращите се прибраха с автобуси, паркирани до централни хали. Дойдохме в отговор на едно запитване на ваш колега, на Кирил Петков, че не сме фантоми. И той каза, искам да видя, колега журналист, искам да видя 350 човека от Гърмен. Тук сме 500 човека да ни види наживо. Но той го няма. Да заповяда да ни види отново. Да му кажем, че ние сме живи хора. Че ние гласуваме за Движението за права и свободи и за господин Делян Пеевски. Не от вчера. Да спрат да обиждат хората, които правят своя избор съзнателно, с цялата си съвест, с цялото си желание за промяна, за ново начало. Искаме да защитим Пеевски. Нашия лидер, който си дава живота за стана, да си дава живота за нас. И всичко ни е направил. Живи сме. Тук сме. Да. Не сме фантоми от никъде. И сме българи тук в България. Софийският градски съд за трети път не даде ход на делото за изключването на председателя на ДПС Делян Пеевски и още 7 души от неговия кръг. Делото е по молба на другия председател на ДПС, това е Джевдет Чакъров. Той иска съдът да впише решенията на Централното оперативно бюро на партията от края на месец август. Причината за днешното отлагане – изключените подадоха жалби срещу такова решение, но съдът отказва да ги включи в процеса. Сега Върховният касационен съд трябва да реши дали това е правилно. Заседанието на Централното оперативно бюро на ДПС за изключването на Пеевски от ДПС заедно с другите 7 партийци се проведе през лятото в Росенец, преди Ахмед Доган да бъде принуден да напусне сарая. И към поредния фрапиращ случай на измама по телефона, този път 74-годишна жена от София отива чак до Румъния, за да отнесе там 100 000 лева, скрити в чурпогашник. Как измамниците успяха да накарат жената да продаде свой дял от апартамент, разказва Вероника Димитрова в рубриката «Последите». С 50 000 евро, сложени в чурупогашник, увит около кръста. Така 74-годишна жена от София твърди, че пътува с автобус до Букурещ и оставя парите от продажбата на апартамента си под кошче на централната автогара в града. Пенсионираната акушерка мислила, че помага на полицията. Подреждаш пачките една след друга последователно, връзваш ги много силно на кръста си. Всичко започва на 16 август тази година, когато жената получава обаждане на стационарния си телефон. Мъжът от среща се представя за полицай Стефан Георгиев. След малко ще ви се обади мъжки глас и ще чуете заплахи. И наистина след малко имаше един глас, който ми каза, че ще ви бъдат извадени бъбреците. От страх и без да се замисля, жената събира всичките си ценности. Мнимият полицай твърди, че ще я спаси от лошите, но за целта тя трябва да изпълнява стриктно инструкциите му. Имаше диамантичен пръстен, колета. Взимаш парите, взимаш златото, идваш пред военна болница. Колко пари взехте? 18 800. Останала без никакви пари, жената повярвала, че трябва да продаде и частта от апартамента си, в който живее, в столичния квартал Красна Поляна. Ами във връзка с нашата акция се налага фиктивно да си продадете апартамента. Мъжът от телефона препоръчва на възрастната жена да се консултира с софийския адвокат и вече депутат в 51-то народно събрание Христо Расташки. Аз съм препоръчан със злоупотреба явно от някой измамник, който измамник е използвал моето име, за да й вдъхне доверие. Частта от апартамента на жената е купена от инвеститорът Стефан Берг. Ако съм го знаел, бих избягал на секундата.
След изповядването на сделката, Стефан Берг превежда 50 000 евро по банковата сметка на жената, а тя ги слага в чоропогашник на кръста и ги оставя под кошче на централната автогара в Букурещ. 10:30 тръгвам. През нощта с 100 000 лева в чоропогашник ловит около кръста. Да, тръгнах. Седмица по-късно разбира, че е станала жертва на телефонна измама. Подава сигнал в полицията. Софийската районна прокуратура работи по случая. За психологическия натиск, който използват алоизмамниците и защо възрастните хора така и не спряха да се доверяват на подобен тип обаждания, ще говорим за това в интервюто. Наш гост ще бъде криминалният психолог професор Калин Гайдаров. И отново смърт на пътя, тежка катастрофа с петима младежи на подбалканския път между селата Иганово и Карнаре. Двама от тях загинаха. Те са на 18 и 19 години и прибирали са се от работа в Сопол. На завой при мокър асфалт, при намалена видимост, автомобилът им се преобръща. Очевидци се притекли на помощ и от колата били изведени трима от пътниците, когато тя внезапно се запалила. Пристигналите екипи на противопожарната служба потушили огъня, а при огледа вътре са открити телата на другите двама. Трите спасени момчета са настанени в университетската болница в Пловдив. Състоянието им е стабилно. Прокуратурата протестира пускането под домашен арест на актьора Димо Алексиев. Софийският районен съд го пусна с по-лека мярка, тъй като има болно дете. От държавното обвинение обаче напомня, че Алексиев е задържан с 1,68 промила в кръвта, докато все още е в условна присъда за шофиране след употреба отново на алкохол. В последните си думи пред магистратите актьорът заяви, че съжалява и като публична личност не би искал да дава подобен пример. Софийският градски съд ще вземе окончателното решение следващата седмица. Главният секретар на Министерството на културата и директорът на дирекция сценични изкуства и художествено образование да бъдат дисциплинарно наказани заради източването на пари от театрално-филхармоничния център в Разград и театъра в Смолен. Това предлагат от инспектората на ведомството след края на проверката за злоупотреби в двете културни институции. Данните сочат, че в Разград през септември тази година разходите за заплати са скочили 11 пъти спрямо август тази година. В Смолен през август парите за трудови възнаграждения са 14 пъти повече спрямо предходните месеци. В края на септември разходите на Родопския драматичен театър са скочили с 412%. В Разград са 195%. Сочат още данните от инспектората, установили, че на много места било допуснато сключване на граждански договори за изпълнение на дейности, които са част от дирекция бюджет и финансово-счетоводни дейности. МВР изпрати до правителството доклад за напрежението пред Народния театър заради постановката «Човекът и оръжията». Към момента са установени двама от участвалите в ексцесиите и образувано е досъдебно производство. Според МВР е била създадена нужната организация и не са допуснати сериозни последици тогава. Към пътищата на страната с важна информация за всички шофьори. Край на предупрежденията от страна на пътна полиция. От днес вече глобяват всички, които карат с неподходящи за зимните условия гуми. В закона няма изрично изискване гумите да са зимни, но е задължително грайферът им да е с дълбочина поне 4 мм. Ако при проверка не отговарят на това условие, глобата е 50 лева. Има ли вече първи глобени? А и как сами лесно да проверим отговарят ли гумите на автомобила ни на изискванията? Отговорите сега от нашия колега Иван Кънчев. Иване. Добър вечер. Проверките на полицията за това дали сме сменили гумите с такива, които са подходящи за зимата, започнаха от сутринта. Освен обаче грайфера, полицията ще следи дали налягането е достатъчно и дали автомобилите са технически изправни. От сутринта започнаха масовите проверки, като вече има и първи глобени, а инспекциите на полицията по тази тема ще продължават и през следващите дни. Още ви разказвам в репортажа.
Въпреки че вече посрещнахме първия сняг, по закон гумите за зимни условия са задължителни от днес. Сред първите проверени е Ивайло. На всички камиони, с които работиме, са зимни гуми. А е хубаво и е редно хората да си ги сменява, защото асфалтът е студен и когато са летни гумите, стават по-твърди, много трудно се спира и наистина е много опасно. Затова, хора, сменявайте си гумите на време. Освен дълбочината на грайфера, проверява се и налягането. Те трябва да бъдат съобразени с зимните условия или трябва да имат грайфер по-голям или равен на 4 мм. Това означава ли обаче, че ако ние сме с летни гуми, които са сравнително нови, имат грайфер над 4 мм, няма да бъдем санкционирани, ако ни спрет? Точно така, няма да бъдат санкционирани. А най-лесният вариант да проверите дали ще попаднете под ударите на закона е да вземете ето такава монета от 2 лева и я наложите до грайфера. Ако той покрива сребърната част, външната на монетата, със сигурност е повече от 4 мм. И въпреки това, разликите между зимните и летните гуми не е само в дълбочината на грайфера. Зимната гума е с по-мек каучков състав, което ги прави по-устойчиви на пътя и те имат по-голямо сцепление при ниски температури на пътното платно. По време на проверките за гуми ще бъдат издавани фишовете за предишни нарушения на шофьорите. Николай не е глобен за грайферите, но не си тръгва с празни ръце. Никаква работа не вършат камерите. Връчиха ми 3 фиша в ето такъв път, който с ограничители от двете страни. През населено място за превишена скорост. Там няма пешеход. Не съм гледал въобще това скоростта, но явно щом са го отчели. И 5 км да те връчват. Няма никакъв ефект от цялата работа, от всичките камери, които се слагат. Защо смятате така? Защото целта е събирането само на пари. За новините на Нова, Иван Кънчев. А как живеем у нас? И през октомври животът тук продължава да поскъпва. Това показват данните за инфлацията през миналия месец. Какво показват последните цифри? Кое е поскъпнало най-много? Въпрос към нашия репортер Добромир Николов. Здравей! Добър вечер! Оказва се, че въпреки стремежа инфлацията да спадне, за да покрием критерият за нея за еврозоната, ситуацията на практика е различна. Така месечната инфлация за октомври е 1,1%. Увеличението обаче на годишна база октомври 2023 спрямо октомври 2024 доближава 2%. За какво плащаме повече през последните 30 дни? Повече са парите, които даваме за развлечение и култура, по-скъпо ни излиза също дрехите и образованието. С началото на студените месеци започва да се увеличава и цената на отоплението. Единственото намаление, което е регистрирано, е в сектор транспорт. Акметът на София Васил Терзиев с предложение към Министерството на образованието 3 януари да бъде неучебен ден за цялата страна. Според одобрената в момента програма, първият петък от новата година е учебен ден. От Образователното министерство отговориха, че датите са решени отдавна, но те разглеждат всички предложения, които постъпват във ведомството и те напомнят. В правомощията на всеки кмет е да обяви деня за неучебен, ако реши това. От света за първи път от 2 години германският канцлер проведе телефонен разговор с Владимир Путин. Олаф Шолц призова руския президент да потърси среща с ръководството на Украина за преговори за спиране на войната. Путин отговорил, че интересите на Русия трябва да бъдат взети предвид. Разговорът е продължил около 1 час. Шолц е казал още, че Русия трябва да изтегли войниците си от Украина, както и че Германия няма да спре да подкрепя Киев. От Берлин известили предварително Украина, че ще има такъв разговор. Президентът Зеленски призовал Олаф Шолц да не звъни на Путин. Според него от разговорът няма смисъл, а единственият резултат би бил да се намали международната изолация на Путин, което ще удължи войната още. Сблъсъци между привърженици на националните отбори на Франция и на Израел по време на футболната им среща на Стадио Франс. Преди началото на срещата край стадиона имаше протест на пропалестински активисти. Напрежението се покачи още в първите минути, когато химнът на Израел беше усвиркан от феновете на домакините. За да предотвратят проблеми, френските домакини допуснаха по-малък брой посетители от капацитета на голямото съоръжение. Футболният двубой, който завърши 0-0, се игра седмица след стълкновенията около двубоя на Аякс и Макаби Тел-Авив в Амстердам. Дни след началото на прощалното и турне, с което слага край на кариерата си, певицата Силви Въртан ще бъде почетена със специална церемония в българското посолство в Париж.
Звездата, с чието изпълнение са израснали поколения българи, получава званието и регалиите на професор хонорис кауза на Университета по библиотекознание и информационни технологии. Решението за връчване на най-авторитетното академично звание е за цялостния принос за развитие на българската култура. В продължение на години на световните сцени в нейно изпълнение звучат знакови български песни като «Облаче ли бяло», а творчеството й отразява нейната привързаност към България. В петък вечер в новините време е за репортерската ни рубрика «Непознатите земи». Връщаме се при викингите сега, за да видим как исландците успяват да превърнат доматите в истинска световна сензация. Нашите колеги Юлия Наева и Благойци Целков посетиха ферма до столицата Рейкявик, за да разберат как в земя, без слънце, се произвеждат тонове домати, на които не устояват дори знаменитости като Ким Кардашиан и Бил Гейтс. Без да е известна като кулинарна топ-дестинация, постепенно Исландия се превръща в такава. Идвайки насам, хората искат да опитат специфичния рибен пай, хляб изпечен в лава и дори доматена супа. Фермата е създадена през 1946-та, но аз и жена ми Хелена дойдохме тук през 1995-та година. Всеки ден от тук до магазините стигат 2 тона домати. Вместо слънце ползват специални лампи, насажденията отопляват с вода от близкия гейзер, който избухва на всеки 10 минути. Ние вземаме тази вода и я вкарваме в отоплителните тръби, за да затопляме оранжериите. След това използваме електричеството, за да осигурим светлина на растенията. За да има домати местно производство, освен осигурените вода, светлина и топлина, в оранжерията неуморно работят стотици пчели. Имаме около 500 активни земни пчели. Те са наистина добри работници. От чери доматите се прави сладко, чай, кафе, дори бомбони. И все пак най-известна остава доматената супа. 95% от доматите отиват в магазина, но има едни 5%, които се оказват не особено привлекателни, за да стигнат до там. Тях ги правят на супа, която може всеки турист да пробва, идвайки тук във фермата. Доматената супа от Исландия се превръща в световна знаменитост, приличайки към себе си едни от най-богатите и популярни хора в света. Имахме много специални гости през годините, като Ким Кардашиан. Една от годините имахме много приятна среща с семейството на Бил Гейтс. Джастин Тимбърлейк, Пиърс Броснан, Ема Томпсън също дойде насам. За новините на Нова. От Исландия. Юлия Наева. И Благойци Целков. И така още за пътешествието на Юлия Наева, Благойци Целков, Исландия, тази неделя в Събуди се. Сега продължаваме с спорт и времето. След малко интервюто. До скоро.